съм Исабел Жорж Гатева Пенкова. Махам чипачовете вече. Свърши им времето. Те ми бяха маската. Коя е Исабел Жорж Гатева Пенкова? Всъщност, вече съм Пенкова, повишена в съпруга, майка и жена, разбира се. Вече мога да се нарека жена. Не смятам, че съм нещо по-различно, но всъщност коя съм? Аз съм едно момиче от Благоевград, дошло на другия край на България по любов. Всички ме питат какво те доведе тук, любовта. Всъщност и двамата нямахме планове да сме тук, но така се наложи. И имам планове, мечти, цели. Съвсем нормален човек, но човек, който знае, че не става по лесния начин и който определено тепърва преоткрива живота си, себе си и се бори. И така, но в момента съм предимно майка, предимно съпруга и се възвръщам и в другото начинание, което трябва да следвам. И това е да работя, да се занимавам с специалността по образованието си. Макар че имам много по-артистична личност в мене, но за сега ще се придържам към това, защото трябва да помагам на съпруга си. Сутринта дойде с пачове на очите, каза, че са в моя чест, но тук е момента да те попитам, кои са онези малки ритуали, които правиш за себе си и които ти доставят много голямо удоволствие? В случая с две деца, едно бебе на 6 месеца и едно по-голямо бебе на 3 години и 6 месеца. Общо взето нямам много време за себе си, но това, което правя, нещото, за което задължително отделям време за себе си, е просто да си слагам дневен крем и нощен крем. Също поделя, че се гримирам в колата. докато пътувам за някъде, зато нямам време за нищо, което не правете така. Всички ме критикуват и често като се разминаваме по светофарите казват, че давам много лош пример, но просто нямам време и аз не отделям погледа си от пътя. По-скоро, докато карам, вече съм си научила така лицето наизуст, че с една гъбичка просто си слагам набързо фондютен, слагам си от палитрата, която имам и това ми е максимума. Даже съм се научила да си слагам спирала без да се гледам. Добре каза, че правиш неща, свързани с себе си и се глезиш с крем за лице. Да. Това ли е наистина нещото, което те глези? Ето ти видя, че дори когато пристигнах, в смисъл аз по пътя от колата, вървейки до тук, аз си сложих пачове. Нямам абсолютно никакво време да остана и да се поглезя. Вярвам, че ще дойде този момент, обаче за сега това е нещото. И това, което всъщност не слагаш сега, това си го слагам в колата. Размъжи. Докато пътувам. Преди да бъдеш мама, когато си имала цялото време на света, когато си можела да ставаш когато си искаш и да се глезиш както си искаш и да хапваш когато и където си поискаш. Как тогава се случваше това глезене, за което говорим? Значи аз по принцип нещата, които ме правят щастлива, са да глезенето ми се изразява в това да тренирам, да правя нещо за себе си, т.е. за тялото си, така се чувствам много по-добре. Обичам да пазарувам. Не става въпрос само да ходя по някакви скъпи магазини и така нататък. Може ми се шегува с мен, че дори аз обичам да пазарувам и в хранителния магазин, че съм като скъртечница дори там. Между другото, когато родих, бягах от вкъщи в кавички, ходех в големите супермаркети, просто защото знаех, че ще ми отнеме много време, за да съм там. Да, аз обичам да ходя и просто да разглеждам и така разпускам. Все пак аз преди да родя съм била на 22 години, аз родих на 23. Липсва ли ти старата Исабел?
Исабел преди да стане мама, Исабел преди да стане съпруга. Липсва ми само И кое в нея? чувството, безгрижието. Просто тогава съм се чувствала Тоест, мислила съм само за себе си. Сега, дори да не съм в момента с децата си, аз мисля за тях, което няма нищо лошо, нали? Това е най-хубавото нещо, което можеше да ми се случи. По-скоро ми харесваше тогава това, че съзнанието ми някак е било много по-чисто. Все пак с всяка изминала година просто ние трупаме не само, нали, житейски опит, ние трупаме много различни... Носим емоционалния си товар, по някакъв начин, така да кажа. И порастваме, което не е лошо, но просто всеки един човек става малко по-огрижен, малко дори понякога притеснителен. Единствено това бих казала, че може да ми липсва да се чувствам отново дете, да се чувствам отново сама единствена и не защото и сега не мога да бъда сама със себе си, не защото не мога да си открадна някакво свободно време за мен, но просто когато си по-голям, вече мислиш малко по-рационално. Аз, че с тебе работим от години и от години сме приятелки. Всеки път, когато трябва да правим нещо заедно, някакъв съвместен проект, ти винаги си на време, но винаги, когато трябва да излизаме, ти никога не си на време, което ме навежда на мисълта, че не си ти тази, която закъснява. Да, абсолютно е така, макар че ние, нашите кумове, те се шегуват с нас, защото когато винаги сме семейно общо, пристигаме всички, почти винаги сме закъснели. Да, и точно. Обаче, когато сме по-отделно, дали аз или мъжа ми, винаги всеки от нас е на време и те казват, добре, не можем да хванем кой всъщност е причината да закъснявате. Кажи какво правите толкова преди да излезете от вкъщи, че закъснявате? Значи ще ти кажа, май винаги е така, взаимно се изчакваме. Всъщност, аз докато се оправям, нали, съответно мъжа ми винаги си мисли, че аз съм след доста дълго време готова. И аз примерно му казвам, буквално през 10 минути му казвам, след малко съм готова, просто за да му давам взор. Оценяваме и винаги грешно, защото примерно той не очаква, но аз след малко наистина съм готова и му казвам, чакам те и той те първа почва да се оправя и така е едно взаимно изчакване, едно напасване, което пък същевременно значи, че си имаме голямо доверие. Мисля, че другия ще свърши повече работа и заради това накрая двамата закъсняваме. Сега ще задам един малко странен въпрос. Спомняш ли си кой е първият грим продукт, който си купи или който много искаше да имаш? Да, всъщност. Спомням си. Всъщност исках фондютен. Си спомням и даже мисля, че купих си. Той тогава беше ефтин. На колко години беше? Сигурно 4-ти клас, примерно, нещо такова. И си спомням, поне това ми изниква в съзнанието, беше фондютен на Импала. Класика в жанра. Да. Си Ма ти си истински милениал. Така ли? Абсолютно. Да. Импала четворка си спомням аз. Импала четворка, защото си спомням, че приличахме на все едно имаме маска на лицата си. Да. И фондютена беше поне с 4 нюанса по-тъмен от естествено. Ние не знам защо не го виждахме. Ние много се харесвахме. Да. Нали знаеш, фондютена, по-бели зъби, нали, прави контраст на всичко и естествено придава друг вид изобщо. Но във връзка с това, аз от малка тренирам спортни танци от 3 годишна. И съответно, нали, поводи, имам предвид концерти, състезания и някакви други такива събития. Аз винаги съм била гримирана. Но това е друго, нали? Какви бяха съветите, които ти запомни от мама? Всъщност аз от нея винаги съм чувала едно и също, че естественото е най-хубаво и че временно като едно дете, момиченце, което винаги искало да изглежда по-голямо, нали? Желанието на всяко едно подрастващо момиче, нали, съответно търсех точно това. Но тя винаги
се опитвала хем да ми позволява, нали, до някъде някакви супер така минимални неща съобразени. Хем, нали, същевременно да ме научи, че наистина това би съхранило повече младата визия, младия вид. Като каза за младата визия и за по-естествения вид, имаш ли си любимо грим трикче? По-скоро си имам определени навици и места, които минавам съвсем наизуст по лицето си, като например с по-тъмното тип руж, по-тъмния контур. Минавам от двете страни на лицето си, винаги се контурирам отдолу, винаги си слагам ето тук, като да имитирам сенки, просто за да потъмня тази част и може би не знам да придам повече дълбочина. Ако сега можеше да видиш Исабел преди 10 години и можеше да й дадеш един съвет, какъв би бил той? Може би бъди търпелива и се наслаждавай на настоящето. Не бъди толкова самокритична, това бих си казала. Беше ли толкова критична към себе си? Бях, още съм. Какво се промени? Всъщност още нищо не се е променило. Аз все още съм критична, не само към себе си, за жалост. Да, нямам толкова очаквания. Осъзнала съм, че никой никога не ти е длъжен и че никой не може да бъде това, което ти очакваш. И че трябва да приемаш всеки такъв какъвто е. Но ми е трудно да го възприема, да го пренасоча всичко това към себе си, т.е. да се приема такава каквато съм. В мен се бият две неща. Просто аз знам, че човек се самоусъвършенства и човек се учи. И аз просто много се опитвам да се уча и да се променям към по-добро. Но същевременно знам, че човек трябва да си прощава и че човек трябва да си позволява някога да се награждава, така казвам. И да не бъде толкова критичен към себе си, защото това влияе само единствено на теб и на вътрешното ти спокойствие. Това беше най-хубавия момент в живота ти досега? Те са поне два. Двете раждания на двете ми дечица. Дори момента, в който срещнах, намерих своя човек. Това също е нещо много хубаво. Всъщност, ние имаме много хубави моменти в животите ни, но не винаги им даваме такова значение. За жалост ги оценяваме много късно. Но за осъзнат момент, в който съм в настоящето си, съм го оценила, това е най-вече ражданията на децата ми. И щях да кажа, че първото раждане може би е било по-силно като усещане и като чувство, защото ти се случва за първи път. Но веднага се замислих, че всъщност второто ми раждане беше много по-осъзнато. И в началото, ако първият път беше малко шок за мен и се биеха много емоции, нали, знаеш, и хормони тогава. И страх, може би. Да, и страх. Втория път пък беше много по-спокоен и осъзнат. И всъщност тогава истински се наслаждавах на момента, защото знаех, че никой няма да ми го вземе. И всъщност, нали, това е момента, в който трябва да се насладя. И това е момента, в който осъзнавам какво се случва. Защото, нали, първия път все пак ти няма как да си сигурен да знаеш какво ти предстои. Ти просто препускаш. И да, усещаш толкова силни емоции в себе си. Да, радваш се, но нали, съществува едно такова незнание, нали, не знаеш какво ще се случи, някаква неувереност дори. Казахме кои са най-хубавите ти моменти и най-щастливите. Кои са най-трудните? И то, може би всеки трудно говори за такива моменти. Аз определено бих казала, че нашата година в момента съвместно беше много трудна. Но кога са трудните моменти? Трудните моменти са когато се появи някоя болест, някой такъв тежък момент засегнат със здравето на човек или когато изгубиш човек. И всъщност това са най-трудните моменти. Всичко друго е поправимо и тук на земята.
А пък това са неща, които не зависят от нас до определена степен и това са съответно и моментите, които не знам дали всеки един човек могат да го съборят, но определено мен могат да ме съборят. Аз съм свикнала да контролирам ситуацията, не хората. И съответно в такива моменти, в които живота ти показва и те изненадва, нали, тогава го преживявам най-трудно. А и все пак, нали, свързано е с близки. И така. Това са трудните моменти. Бих казала, че тази година беше много трудна за нас и преживяхме и загуба. Пък, от друга страна, винаги трябва да търсим и да намираме поуката. И тя е, че в крайна сметка трябва да живеем в настоящето, да се радваме на това, което имаме, да благодарим за него и да се борим живота да е по-хубав. И все пак, нали, винаги в един такъв момент опираш до най-важните неща, малките неща, на които се радваме, а всъщност те са най-големите. И това е да сме здрави. И да сме задружни, да се обичаме. Ли се разочароваш от хора, приятели, в кавички, и с какво си тръгваш от един такъв човек и момент? Как преодоляваш тези трусове? Всъщност, като попита как си тръгвам, всъщност си тръгвам с... Направо съм на педала и си тръгвам с 200. Аз съм от хората, които са много крайни. Аз съм зодия Скорпион, все пак. Човек на крайностите, т.е. много силно обичам и се раздавам, но много силно се разочаровам и казвам край на някакви отношения. И всъщност понякога мога и да съжалявам, мога и да се извиня, нали, съответно, но взимам бързи решения, което също осъзнах, че не винаги е правилно, но работя върху това. Като цяло, често се разочаровам. Коя е онази черта в характера и в човека, която би те отблъснала? Кой пречупва нещата? Най-вече лицемерието. Обратно на мен, аз съм доста директен човек, което очевидно не се харесва на много хора. Но аз смятам, че когато си директен, когато, нали, не казвам да си директен и да нямаш филтър на устата, казвам по-скоро да казваш това, което мислиш, в крайна сметка, дори по по-дипломатичен начин, да не лъжеш себе си, да не лъжеш човека срещу себе си, който и да е той. Смятам, че това изгражда отношенията. Аз около мен съм останала с няколко приятелки, такива близки, още от години назад, от детството дори, с които доста така се научихме една друга и те ме познават много добре, че всъщност аз наистина съм искрен човек. И всъщност аз смятам, че искреността в отношенията изгражда и ги покачва на друго ниво. И всъщност не винаги можеш да бъдеш груб и лош, казвайки нещо, което не ти харесва. Не винаги е необходимо да обидиш отсреща човека. Ако човека обаче е склонен да приеме критиката, да ти повярва и да се опита да се промени и да промени вашите отношения. Тоест, аз около мен съм оставила приятелки, с които наистина споделяме едно и също и с които сме се научили, че ако има нещо, е по-добре да си го кажем на време, да го изговорим и да преминем през този проблем веднъж за винаги и да продължим напред, отколкото да остава нещо неизяснено в нас, което да се трупа, което нас самите да ни натоварва и същевременно, нали, да натоварва отношенията с другия човек. Съответно, в тази връзка не обичам хора, които са лицемерни, които не са искрени. Заради това и много често не си кликвам с такива хора. В един момент може привидно за известно време, месеци, година, да поддържаме някакви нормални отношения, но всъщност в дългосрочен план тези хора сами се отпадат. Подбираш ли повече? Да, определено. Контекст? И то... Несъзнателно, може би.
подбираш? Не, вече съвсем съзнателно, даже това тръгнах да казвам. Тук от последната година, година и половина, всъщност се научих на нещо много ценно, за което благодаря, че ми се случи. Всъщност научих, че не трябва да бъда толкова доверчива и че не трябва да се пускам толкова с отворени обятия към хората. И не защото не трябва да си чист към хората, а просто не трябва да вярваш, че всеки един човек е със същите намерения. Пак бих била добронамерена, но определено не бих се впускала толкова бързо в някакви отношения. Просто за да съхраня себе си, семейството си, близките си. В крайна сметка, нали, в един момент ние самите хора се променяме. Обстоятелствата се променят около нас и ние самите израстваме и ние самите сменяме средата. Дори Мадлена Алгафари казва, ние не сме черно-бели. Когато осъзнаем, че няма добри и лоши хора, защото аз сега съм на тази тема заради големия ми син, той е дете и в крайна сметка всичко го приема много крайно. Има добри и лоши. Има хубаво, лошо, нали, има голямо, малко и така нататък. Но всъщност, ние ако приемаме хората, че са черно-бели, добри и лоши, всъщност това не е правилно и всъщност тогава ние ставаме прекалено тесногради. Хората се променяме заедно. И аз, и всеки един около нас. Какъв съвет би дала на подрастващото поколение? Може би да не са толкова жестоки едни към други. Защото в тези години се изграждат характери, се изграждат и комплекси и децата след това променят изцяло живота си на база на някакви такива проблеми, които са имали в детството и в училище и помежду си и така нататък. И смятам, че ако хората бяха ако дечицата бяха малко по-малко жестоки, малко по-разбиращи се и малко по-жалостиви дори, едни към други, всъщност нямаше да бъдат пълни кабинетите на психолозите след това. И смятам, че просто нещото, което задължително родителите трябва да предадат и да кажат на едно дете е да бъде малко по-добро и разбиращо. И да не обижда, да не бъде лошо, да не завижда, да не бъде толкова жестоко. Забелязвам, че в днешно време все по-малки деца, то имаше побой в мола, постоянно се случват някакви такива проблеми. То не е само за самия физически контакт, ами за вербалната агресия. И просто ако децата си дават малко повече шансове, те самите ще бъдат по-различни и всичко би се променило много повече. Турмоз! Кажи на хората как ме турмозиш. Трябва да контролираме ситуацията. Виж какво, има хора, които под напрежение действат много по-добре. На мен ли го казваш? Искаш ли да се видим май месец? Сега аз контролирам ситуацията. Тишина в залата. Мечтаеш ли си да ми го кажеш? Да. Само, че ако отидем да тренираме отново заедно, тишината в залата ще е от моята страна. Сядай на скамейката. Сядай на скамейката! Не вечеряй! Никакво ядене след 6 часа! Ти каза преди малко, че че спортуваш от малка. Има ли храни, които смяташ, че влияят много на кожата и такива, които със сигурност избягваш, за да изглежда пък лицето ти по-добре? Специално относно кожата, смятам, че млечните продукти определено влияят. Това е един мой порок, който не мога до някъде да спра. Най-вече прясното мляко се опитвам да го замествам. С какво го заместваш? Вместо прясно мляко, краве прясно мляко, в момента пия овесено безглутеново мляко, което доста добре ми влияе, много леко се чувствам и определено намали мъничките пъпчици, които ми излизат. Аз не мога да кажа, че лицето ми е напълно чисто. Аз все пак продължавам да приемам млечни продукти. Хората казват, че зад всяка маска от грим има душа. Кой стои зад маската? Всъщност човек, който осъзна, че не винаги е правилно и хубаво да се стремиш към перфекционизъм,
към някакво свръхсъвършенство. Човек, който разбра, че всъщност е много... че е несъвършен и че всъщност се крие един чар в самото несъвършенство. И че ние всъщност сме прекрасни, защото сме не толкова съвършени същества. И ние сме тук всъщност на тази земя, за да се учим. И да намираме себе си и да се изграждаме и ние да се усъвършенстваме сами себе си. Определено аз не съм човек, който смята, че е перфектен и определено смятам, че това крие нещо много по-хубаво, защото по този начин съм готова да се надграждам, аз се стремя към това, да се променям и най-вече заради собственото си семейство, заради децата, които обичам безкрайно, заради съпруга ми, заради моите родители, цялото ни семейство голямо, което имаме. Така че определено бих казала просто, че съм един мечтател, който, насочвайки правилно целите си, всъщност може да постигне всичко, носейки вътрешно едно умиротворение. Ти няма ли да дойдеш? Ужас. Не искам да ме снимаш така. Това ще го качваш ли?